състезание от 24 ноември ГЕВР променя цените на ВиК услугите в община Троян в съответствие с правилник, който определя темпа на нарастване при инфлация. Всъщност цената на услугата в общината от 2 лева и 60 стотинки става 3 лева и 7 стотинки. За да е ясно, ще кажа, че ВиК стенето, нещо, което казах и преди малко, ще дава цена на услугата 3 лева и 7 стотинки, ВиК Ловеч 4 лева 88 стотинки и ВиК Плевен 4 лева и 90 стотинки. Ние отново сме с чувствително по-ниска цена на водата, но аз намирам за възмутително един държавен орган да променя на закрито заседание, едва ли не тайно цена на услугата, без поне да информира собственика, Общински съвет Троян. Мисля, че последните дни, в които бяха оставени без електричество 500 000 български граждани, показаха, че нещо в политиката на КЕВР е дълбоко сбъркано. Защото КЕВР се явява едва ли не синдикална организация за енергийните дружества, грижейки се за тяхната финансова устойчивост, без да отчита интереса на българските граждани. В условията, в които ние стискаме зъби, за да не променим данъци, стискаме зъби и не сме сигурни дали ще вържам план сметка честота, за да не променя план сметка честота, някой без поне да информира хората да променя цена на услугите, наистина за мен е възмутително. Вчера занимах се с темата управителния съвет на Сдружението на общините. Възложено ми е да занимая министър-председателя с темата и да настояваме за промяна на тази политика, която не намирам, че е политика в интерес на българските граждани и в интерес на жителите на община Троян. Благодаря ви. Предавам към гласуване на точката за нашите преговори. Господин Стойков, 29 гласували, без против.